Моля те, кажи ми как да спра да се притеснявам да говоря на английски. Аз имам същия проблем, само че с италианския. Уча по този език повече от 10 години и всяко лято, когато пътувам до Италия, изпадам в ужас, когато трябва да започна да говоря на италиански. Това, което съм открила, че ми помага най-много, е когато си превключвам фокуса на внимание от себе си към хората, с които искам да общувам. Защото когато съм в своята глава, монологът вътре блокира комуникацията ми тотално. Там чувам неща като: о, как можа сега това да го забравиш, какво ще си помислят, ако кажеш нещо глупаво, или как се казваше, или кое си. Такива неща, които ме откъсват от хората, които са там, за да си говорят с мен. И когато привключа вниманието си към тях, те го усещат и започват да стават по-търпеливи, да говорят по-бавно, да ми помагат. И в крайна сметка общуването ни се получава. Така че опитайте с тази простичка техника и вярвам, че ще ви помогне.